Здравейте! Сега има тук много играчки, ще ви казвам имената им и после ще дърпаме тези блейдове. Сега, това е моторът на една нинджа Кай, после ще стигнем до нея. Това е полицейска кола, която е малко счупена и не излезе от Лъки Бой. Това е Hot Wheels кола, която също е леко счупена. Това е BMX, нещо такова като BMX, който ми излезе от Kinder яйце. Това също ми излезе от Маккуин Kinder яйце, счупена кола от Маккуин. Това е Minecraft Bedrock с златна ябълка. Това е скелет върху паяк с меч и кирка. Айрам голем с татуировка, зомби, вилиджър, крипър и Стив Даймонд броня. Това е беби крава, куче, котка, тирекс, леопард, тигър, лъв, тигър, шкакалец или штурец, мутирана хлебарка от костенките нинджа, майката на тази малка крава, друг динозавър, който не знам как се казва, бик и мечка и крокодил. Да. А нинджите са един ниндроид с тиква на главата, Арджицу Кай, скелет, дух, Лойд, Джей, Някакъв си там човек. да, генерал Криптор, някаква си жена, гадост, той тук е гадост, Ронин, Кол, не знам си какъв рицар, Рейнджър. някакъв рейнджър, ние, Кай, някакъв смотан, дето е комбо от Лего, нещо си там, Арджицу Зейн, Чен, някаква змия, Шрёдер и с някакъв друг шлем, Зейн, зомби с златна броня Лего, някакъв с комбо пак, Спайдърмен, Моро, генерал Танокондрайте, каменен човек и воден човек. Ето го воден човек. Стики някакво, бодливо стики, рак стики, октопок стики, маймуна стики и фъстък с косми стики. И това е Блейдът, Кецалкуатра, Лион, Пегасас. Ето го Пегасаса, после Ще видите как ще бие той всички блейдове така. Това е Страйкър Флас Сагитарио. Това е Ел Драго Либра. Това е Либра някакъв си. Това е Безболтен Блейд. Това е Гравити Дестройер. Това е Безболтен Блейд. И това е Килер Джейми Йос. И това са изстрелвачи. И това е маската на Шрёдер. и то забравихме да го кажем. Да, Шрёдер. И то се Шрёдер. И тук има някакви джунджури. Ами, това И е. един кораб и други джунджури. Опи, едно стики, бик, който яде всичко. Ами да, това е от нас.